приятели на BBR TV, днес се намираме на една уникална изложба, много богата, с повече от 100 участника, може би, но повече ще научим от нашия гост. Това е Денислав Кирилов, майстор на мебели от корени. Здравей, Денислав! Здравейте! Радвам се, че участвам на едно такова голямо изложение за мебели в Лондон, намиращо се на Exhibition Center Excel. Той е един от най-големите центрове, мисля, че за изложба. Може би един от най-големите Exhibition центрове в Англия, може би. Намерих го, дълго го търсих в интернет, когато пристигнахме преди година и половина, може би. И точно и с тази цел пристигнахме в Лондон. Аз и годиницата ми. Дойдохме да реализираме пазара на нашите мебели. И работим. Това не беше целта, с която дойдохте? Специално за да развиеш... Главната цел беше, че тя се намери работа. Годиницата ми намери се работа. И дойдохме тук и аз исках да търся пазар за моите мебели, защото в България това вече е много намалян. Нямаме достатъчно работа, трябва човек по някакъв начин да се търси препитанието. Имаме много доволни клиенти в България, но не всеки може да си го позволи това. Те са скъпи мебели. Ръчна изработка, изцяло от корени, масивни изработени. И всичко започна, както казах в началото, преди година и половина. Намерих това изложение в интернет, участие, направих запитване и всичко оттам тръгна. И съответно, нали, вече и да очакване момент дойде. Отворил се много хубав шанс за теб да изложиш нещата, но нека да споменеме, че това не е първата държава извън България, в която знае, в която ти си представил тези мебели, така ли? Прочетох в сайта, че мисля, че в Русия и в други държави? В Русия не, имаме в европейски държави продадени... В кои държави? Доста мебели. В Чехия, може би, заминаха наши неща. Също така и в Германия. В Полша, мисля, че също и заминаха наши доста работи. Значи ти вече си започнал така да... Да. Малко да стъпваме на европейския пазар. Да. Малко, но бавно, но сигурно. Това всичко тръгна, между другото, преди 15 години. Много интересно. Какво се случи преди 15 години? Какво всъщност те привлече към този тип материал и този тип форма на мебелите? Всичко има ли някаква философия зад твоята работа? Може би, смея да твърдя, че имам доста подадена ръка от един човек от Бургас. Казва се Желязко Данданов. Той има работилница, цех дърве за мебели, но не от корени на дървета. Изработва стандартна мебел от дъб, орех, чам. Прави мебели и аз може би 13 годишен съм бил, когато отивам при него да работя. Какво те впечатли? Ти си започнал като работник, така ли? Точно като чирак, като общ работник си започнах да работя там. Малка работилница, малко цехчи с нужните машини. И започнах да работя там, като малък общ работник. И точно в този момент той открива от една кора на не мога, не съм сигурен, но мисля, че беше отбор. Дебела кора, той изрисува нещо. После намери едно дънярче. Там може би тръгна всичко. Събра и малко клончета, коренчета и почна да сглобява. Всичко тръгна де-факто от него. Но аз бях неотлъчно
но точно до него през цялото време. И стана много интересно. Много интересно. Аз по принцип обичам дървото. Може би това ме накара, защото то е топла материя. Топла материя, която те кара да се влюбиш в нея. Може ли да се каже, че точно това е бил моментът, в който се е отключил творческият ти потенциал в тази посока? Вече повече като творец, защото това е изкуство вече. Не е просто схема, по която да правиш мебели. Искам малко повече въображение и друг начин на мислене. Абсолютно. Това не се прави по учебник, не се прави именно, по да. Схема, не е на чертеж. Това е всичко в главата на човек. И какво стана след това? Ами започна. Аз му стана главен помощник на Желязко Данданов и всичко там тръгнам. Почнахме да правим цветарничета. Тръгнахме от по-малко цветарници, нали по... Винаги се почваш от малко от мъничко. Добре, мебелите се съчетават с масивен дъб, на който аз седя. Може да бъде от бук, от орех също. Друго всичко останало е от корени на дървета. Но нека да кажем малко за технологията, защото който нищо не разбира, може би няма да разбере точно какъв материал се използва. Ние казваме мебели от корени, но да кажем откъде идват тези корени. Тоест, ти не разрушаваш природата, нито ползваш жив материал. Какъв е материалът, който използваш всъщност? Специален материал, не просто някакви си корени, нали? Точно, точно така. Да, това са масивни корени. Добиват се наистина по специален начин. Не е нужно да изкоренявам дървета и не го и правя. Просто свързано е с много ходени. Много ходени, бродени с горите, най-вече по стръмните места, където има ерозия. Ерозирала почва, където на самите корени, на въпросните корени на дървото са издадени навънка. Тези корени, които са издадени навънка, не са защитени вече, не са самите корени, не са в почвата. Той умира корена. И там тръгва една болест по дърветата с гниени, която тръгва по цялото дърво и рано или късно това дърво пада. А аз този корен, преди да е тръгнал да гние, аз го отрязвам, не го сека с брадва или така наречени подобни инструменти, всичко изрязва се правилно с специални триони и машини. От долния край, от горния край. Кажем, че той вече е мъртъв, т.е. той е сух корен. Вече. Не напълно. Не е напълно е сух корена. Въпросът е, че аз това нещо го отнемам. Изимам един корен от едно дърво, който този корен е отвънка и рано или късно той изсъхва и заразява самото дърво и самото дърво започва да съхне, защото оттам тръгват черви, дървояди и захващат цялото дърво и цялото дърво в рамките на няколко години то умира. А аз този корен го режа и го отнемам и дървото просто няма откъде да тръгне никаква зараза, няма, не е изложено на атмосферни влияния, защото корена като не е защитен, като не е в почвата, той не е защитен, когато не е в почвата и от слънцето, всякакъв вид атмосферни влияния корена загива и съответно и дървото. Аз отнемам този корен и го взимам. Дървото си остава, то си расте и си живее дървото. Нямам метод изкореняване на дървета. Значи ти все пак имаш доста солидно знание, за да може да подхождаш по правилен начин. Абсолютно, да. Това е целият метод на намирането. Свързано е с много ходени, най-вече покрай реки. Също покрай реки се намират. Реката, както всички знаем, издълбава, прави корито. Дълбае самите дървета, дърветата падат. Имал съм случаи, самите корени, цялата корена система е отвънка и покрай тия самата вода се събират много отпадъци, които с помощта на тези отпадъци събарят и самите дървета. Но не всички корени стават. Не всички корени стават, не всички дървета могат да се използват.
примерно покрай реки, върбата не можем да използваме, бор също не може да се използва, използват се твърда дървесина, най-вече дъб. Аз за да използвам корени от дъб, те се намират по стръмни ерозирали почви, от каменисти най-вече, за да може самия корен да направи такава добра извивка, красива извивка, за да направи, той съответно трябва да расте в камениста почва. Камениста почва, всички знаем, че каменистите почви, дърветата не живеят дълго и не са и високи. И с течение на време или падат, по-лесно умират. Много е хубаво, че споделяш това, защото много хора виждат готовия продукт и казват, о, това е просто майстор, който затворя в неговата работилничка и прави някакви неща. А същевременно е свързан с такъв вид интересно приключение, бих казала даже. Да. Защото ти трябва да бродиш през горите, трябва да наблюдаваш нещата, случват се някакви неща, нали съответно, имаш някакви преживявания по време на броденето, защото всички, които бродят с горите, знаят, че не е просто търсене на нещо, но се случват и други неща. Да, свързано. Не само, че е свързано с бродене. Човек трябва да може да... Не може да тръгне... Да знае къде да търси. Точно, да знае къде да търси. Не може безразборно да тръгне да се режи. Ти първо трябва да го видиш в гората, с гората, с всичко. Трябва да знаеш какво е под него. Трябва да имаш виждането, за да направиш подобна мебел. И как знаеш къде да отидеш? Ами, има неща, които не могат да се обяснят. Просто то е отвътре, то е вътре да. В мен. Просто аз може би го виждам по някакъв друг начин, който други хора не могат интуитивно да го видят. Не могат да го обяснят. Има някои неща, не могат да се обяснят. Може би набелязвам си даден район. Съответно, когато се набележим, изкарва се разрешително. Не може да безразборно да се влиза в гора. Изкарва се разрешително от дадените институции, така наречените горски стопанства. Дава се дадено правилното нали, за целта събиране и събиране на дадения материал и започваме да търсим. И това е много важна информация, защото ако някой реши да прави същото, трябва да му е ясно, че не може тук така да отиде в гората и да започне да събира някакви неща. Няма проблем. Нали, да реже наред, зависи къде съм. Няма. Да, има, попадал съм на подобни, нали, ти отиваш в гората, почваш да режеш безразборно и правиш пари, нали, на жаргон. Не е толкова лесно. Да. Не е така, всичко са пари, всичко има си етапен наред. Съответно, добавяне на Убиване на материала, може би една трета от него се изхвърля, защото не всичко става. Гората се обработва по специален начин, за да се покажат тези естествени форми на дървото. Как ги комбинираш също? Защото това е също част от творческият процес. Всичко да бъде така комбинирано, че да изглежда перфектно накрая. Това самата комбинация от корените трябва да изглежда перфектно накрая, като произведение на изкуството. Да. Имал съм подобни въпроси. Имал съм подобни въпроси от рода на как ги извиваш? Извиваш ли ги? Не ги извиваш? Не, те не се извиват. Те са такива, да. Това е както е намерено в природата. Аз така съм го поставил. Така съм го поставил тук. Както е намерено. Няма натиск, няма сила. Единствената сила е как ги свързваме едно към друго. Изключителна точност, защото това не е плоска повърхност, не са две дъски да ги заковеш. Изключителна точност се хващат с туманени винтове, които са много здрави и съответно всеки един корен е хванат на минимум 3 до 6 места. И съвкупност от всички тези корени прави конструкцията уникално здрава. Имаш ли познания в фэншуей, например, или други видове такива изкуства, които позволяват перфектната наредба и сглобяване на елементите? Ами не. Прилагаш ли такива елементи или по-скоро по интуиция и виждане? Ами не. Единственото важно нещо е трябва да съм в настроение. Като всеки артист. Да не съм някой път нали, съм прибягал даже и до
обедно 50 грам уиски. Преди финалните штрихи. Защото не всеки... Имал съм случай, сутрин започвам да работя, да правя даден, примерно, стол. И съм прекъсвал. Не мога. Усещам се, че не мога, не ми идва нищо. Спирам. Имал случай, връщам се пак или на другия ден. Защото всеки един детайл, всеки един корен трябва да се намести. Не всяко нещо е... Не всяко нещо става за даден. Примерно, за този цветарник, ако тук не са получен даден корен, може да го използвам при направата на маса. Ако не стане при маса, може да се използва при направата на стол. Съответно, ако не мога да го използвам, той изчака неговия ред. Имал случай, съм примятал корени с месеци. Това е творчески процес, както казваме, и всяко едно нещо, всяко едно изделие, произведение на изкуството, те не могат да бъдат сравнявани, защото няма прилика между тях. Всеки един е абсолютно неповторяем. Уникален сам по себе си, всяко едно нещо. Няма как да се, даже да искам аз самия да го повторя. Няма как да стане. Да, както природата е уникална. Природата е уникална, точно така. Така и ти използваш своята същност, свързана с природата, за да сътвори това. Абсолютно. Уникациите на природата, които тя ги я създава. И им давам, им вдъхвам втори живот. Също даден важен момент е този корен, нали, дадения, дали този корен, той е бил, може би, малко по-дълъг. Аз, също важен момент е, когато знаеш къде да го прекъснеш и за да му дадеш завършек. Кога се ражда формата? Когато видиш корена, при първата среща, така се каже, с корена, ли се ражда или след това, когато сглобяваш елементите? Всичко се ражда по време на сглобяване. Аз създавам модела в главата, а той се завършва по време на направата на нещата, от само себе си. Но имам подготовката. Имам подготовката за направата на дадено изделие, защото без никаква подготовка няма как да направиш нещо. Все пак трябва да знаеш какво правиш. Или да искаш какво правиш. Да, питам, защото повечето творци, когато видят дори един малък елемент, вече знаят, че от този елемент може да се роди еди какво си. Просто така тече мисълта понякога пред творците. Да, така питам, е наистина. Аз в интерес на истината, още когато го видя в гората, знам къде, знам за какво го използвам. Точно това ми беше знам въпроса. Знам за какво го използвам. Да. Това е явно, може би, това ми е дарбата, която, може би, в течение на времето съм я осъществил и съм я реализирал. Защото сега аз даже и подготвен материал за сглобяване да отида да го дам на някой, той, може би, няма да направи даже и половината на това, което аз правя. Всичко е в главата на човек, главата на твореца, което още в самото начало се вижда, преди да се отрежи даден детайл. Той вече е сложен. Главата ми е, знам къде мога да го използвам. Това е твоят подчерк, да, така да се кажеш. Да. Ами нека да споменем също, че какъв е твоят девиз, който виждам на твоята визитна картичка. Let's keep the nature. Да опазим природата. Да, да опазим природата, защото... Това ли е идеята, с която правиш нещата? Идеята с това е вдъхвам втори живот на дървото, на нещо, което може да бъде вечно, докато това дърво в гората, то няма да е вечно. Това също да запазим природата е, нали, хора малко по-скептично настроени към този вид занаят, да влязат в... сайт, веб-страницата, да проверят, да разберат наистина, че ние не унищожаваме природата. Аз не използвам клони на дървета, които те точно... Просто не реже живото дърво, не го усъкътяваш. Не реже цяло дърво. По-скоро вече използваш нещо, което умира. Точно така. Използвам, може би, от огромно дърво един до максимум два детайла. Там няма как да унищожа дърво. Аз самия не бих тръгнал да унищожавам дървета и да изкоренявам дървета. Имам един много необичайен въпрос, но понеже знам, че има такива хора с такава сетивност,
Случвало ли ти се да усетиш дървото като растение? Момент преди... Влизаш ли в контакт с самото дърво преди? То се усеща, може би, когато го доближиш, може би, когато си вече сред тях в природата. Усещаш ли дали ти позволява да използваш материала? Имаш ли такава може би имал съм случай, когато има нещо... Наистина съм имал случай, когато ми е харесало едно цяло дърво. Съчетано корона с цялата корнова система. И по наши му познали, по колеги, деца вика, може би можеше да допринесе доста и като идея, и като печалба, но не съм го направил, защото аз ще го унищожа цялото дърво. Усещаш, че не трябва няма да го припипаш смисъл, дървото. Да, имаш тази сетивност да внимаваш. Предпочетах да го оставя това на природата. Тя си го е създава, нека тя да го погуби. Не искам аз да го погубвам. Има и други, където мога да отнема едно и дървото продължава да се живее. И аз съм доволен и не унищожаваме природата. В сайта ти прочетох, че това е второ десетилетие, в което ти продължаваш да правиш това, тези мебели. Ами вече може би 16-та година. 16-та година, което е сериозен опит. Ами да, включен от самото начало. Да, 15-16-та година продължавам да се занимавам с това. И гледам да реализирам все по-нови модели, В момента искам да реализирам нов вид мебели, изцяло корени на дървета, но то ще е за близкото бъдеще. Много ще ми е интересно да видя. Можеш ли да кажеш само за вътрешен дизайн, за вътрешно обзавеждане ли правиш мебели? Освен интериор, този вид столове, на който седим и този вид маса, може да се използва... Страхот може да се... И вътре в къщата. В едно холно обзавеждане, уникално. Можем да... И на терасата. На самите крака на столовете се слагат едни специални... Същия цвят слагат едни специални гумирани, които не нараняват никаква настилка. Предлагам също така и към седалките кожени, велурени... Възглавнички да. Там, ако особено когато в холът има дървен гардероб, примерно да кажем някой хубав орехов, скъп гардероб, това нещо е идеалното съчетание. Водоустойчиви ли са? Да. Ако си ги сложиме на терасата, но вън, където няма... Вън на терасата, но искам пак да кажа на всички, когато се излага денонощно атмосферни влияния, т.е. слънце и дъжд, най-главните и са уви лъчите. Може би на 3-4 година ще има нужда от леко освежаване, защото то е когато се излага на постоянно атмосферно. Като всяко дърво, всяка мебел, да кажа, дървена. Е, имало съм случай сега и може би на 5-та година. Не, предполагам, че избеляват, нали? Или изгарят ами, леко? Ами, не че избелява, ами... Самото дърво си променя леко структурата, има... защото дървото по принцип съхне много, години съхне. В момента и тези корни, макар че са изсушени, не са изсушени напълно. Дървото съхне може би продължение на години. Може и колкото повече съхне, става по-здраво, нали? Абсолютно. Да. И то всички това съхнене се получават, има някъде леки пукнатинки, в които това се случва най-вече при масивната дървесина, на която седим. При корените е много по-малка, тя почти не се вижда с просто око. И оттам, защото това си трябва да излезе от някъде, това съхнение, това напрежение трябва да избие някъде. И оттам идва нарушаване структурата на покритието. На изкривяват ли се или само покритието не, се нарушава? Не, само покритието леко. И затова има нужда от освежаване, за да може тези празнинки да се запълнят, за да може да не влиза вътре влага. Така, желателно ли е по-скоро да са покрити на покрито място? Повечето ми клиенти... Видях снимки... на обзавеждане на една голяма тераса, но тя беше покрита тераса, което изглеждаше много красиво. Тази тераса, значи, то отгоре си е покрито. Там мебелите са вечни. Няма какво там, да ги... Там може би освежаване, може би след 10-15 година даже, може би да не се е наложи.
Ако са вътре, още по-добре. Ами, да, да, но, но имат ли отгоре покрив? Нещата са на 100% защитени и гарантирам за тях. Значи... Видях пана също, да кажем, че има и такива неща. Пана имаме, паната също се... Също искат да, да, голямо виждане е необходимо също и за тях, защото трябва да му, да му дадеш ти живот, да го поставиш на правилното място. Видях, че прилагаш керамика. Керамика, когато създаваш може, съчетаваме ги с камък, керамика, метал. Също, да. Зависи вече според даденото пано и какво пано искам аз да създам и какво да направя. Но в повечето случаи паната са си сами за себе си, както природата ги я създава, както въпросните две пана, които имам в момента. Едното е... Паната не си, нямат свързване. Не се свързват с метод... винтове или лепени. Те са си, както природата ги е създала, изцяло си, то си е цяло дърво. Въпросното пълно е, едното е от тъп, другото е от габър, много здрави дървета, които също са защитени. Всичко намират приложение навсякъде, лево и на стена, на плот, навсякъде може, във ъгъл. Сигурна съм, че който иска да научи повече, може спокойно да се свържи с теб на имейла, който си посочил в уебсайта. Мебели от корени Денислав Кирилов. Дори само така да го потърсят, веднага ще го намерят в Google, много лесно. Да, в Google мебели от корени. Аз специално много бързо го намерих. Веднага Изписа Денислав Кирилов мебели от корени и веднага ми излезе уебсайта. Точно. Ами да знаеш линка. Излизам благодарение на това, че нямам никаква конкуренция в България. Може би виждала съм обаче и другаде такива неща. Какво прави твоите мебели уникални? Виждала съм и други мебели от корени. Какво прави точно твоята работа, твоите изделия уникални? В България имам колеги, които искат да правят подобни мебели, но правят техни си, те си имат тяхно виждане. Но моите мебели ги прави това уникални, защото те са изцяло от корени на дървета. Няма намеса на клон на дърво. Както повечето се опитват и го правят някои. Разликата е огромна. Корен и дърво. Корен на дърво и клон на дърво. Извивката, която корена е прави, клона не е невъзможно да направи тази звука. Освен това, ти използваш някакъв вид специфична технология да ги сушиш и след това да ги обработиш. Да, в сушилня. Не ги режеш да ги ползваш веднага, нали? Не. Да. Единственият най-добър начин е естествено сушение, което аз вече отдавна прилагам. Корените, когато се избелят, аз започвам да ги обработвам, може би, на втората година. Защото корена... Колко дълго сушат? Ами аз поне изчаквам една година, но по принцип дървото е хубаво и две години да се изсуши. Доста дълъг период. Доста дълъг период е. Корена вече на даже на 10-11 месец този вид корени могат да се обработват, съответно леко шлайфани, финно шлайфани, леко на ръка, всичко на ръка се шлайфа. И после вече, нали, след избелване, след сушенето, след финното шлайфане, вече тогава може да започне метода творение. И съответно вече... Колко ти костваше да направиш тази гарнитура, така да се каже? С набавянето на материал? От началото до края? Може би 2 месеца. Нали, сушени говорим? Без сушенето, защото то отнема много дълъг период. Ти вече си приготвил този материал предварително. Да. Трябва да си подредиш така нещата, че за да се застъпват. Партида, различни партиди корени, тези новите, примерно, са отделени, да не се смесват с сушените. Суровите се стоят, не се пипа нищо. Ясно. Като им дойде техния ред, тогава се почва да се работят и те. Трябва да се има застъпване, защото сурови корени не е препоръчено, не е рационално. Няма да се получи... Тогава вече може да се получи измятане и промяна на форма. То и качеството няма да е същото вече. Качеството няма да е същото. Което е и при лакиране, да. При всичко няма да е същото. И точно няма да има качество, бих казал аз. Единствено ще останат красивите форми само. И те, които след, може би след около година ще се променят, защото когато не е минал този период сушение, може и променя форма. Най-вече в сглобките на маса. Получава се измятане, денивелиране на плота, денивелиране на краката.
всичко това е свързано с правилна последователност, цяло последователност. Можете да сами да се убедите на какви специални мебели седиме в момента и колко специални са те, колко уникална е обработката. И въобще още много неща може да научите, ако се свържете с Денислав Кирилов чрез уебсайта или просто го потърсете в Google, веднага ще намерите информация за него. Може ли да ни кажеш сега какви са твоите бъдещи проекти? Сега сме тук на тази изложба. Какво по-нататък? Има ли нещо, което вече върви? В дългосрочен план много имам мечти, имам планове, но може би с течение на времето и от обстоятелствата ще се осъществят, но до момента живеем в Лондон и работим в Лондон. И... Търсиш ли вече от тук нататък нови места, където може да покажеш своята работа, реклама и така нататък? Получавам вече доста предложения, благодарение на това изложение Excel Exhibition Center Лондон. Чрез него доста добре ме рекламират. Вече имам и няколко предложения за участие и в Италия, тук пак в Лондон, в UK. Но това са неща, които може би с течение на времето ще ги обмисляме и ще си ги подбираме. Ще му дойде времето. Въпросът е, че има идея на къде да се движиш. Искам и да се осъществя и новите модели. Има и нови модели. Има ги в главата ми, но трябва да ги осъществим. За какво става въпрос? Пак за мебели или? Нов вид столови, нов вид маси. Секции, такива неща. Цялостно обзавеждане, не само... Може би цялостно обзавеждане, това ще вече по поръчка на клиент, защото това си е малко... По-специална работа, доста, може би. Много, да. Доста работа се изисква. Градинска мебел, така ще подготвим доста... детски кът, с люлки, с въртележки. Доста обширно. Вече си го представям. как ще изглежда. Аз вече даже съм си го представил направено. Улавяме вече картинки. Въпросът е всичко на време. Да. Кажи ми, кой е творецът в теб? Може би... творецът в мен. Вяра, идея? Може би точно силата, вярата за бъдеще и семейството. Семейството, най-вече семейството. Любовта ти към всичко това и към твоето изкуство и твоето вдъхновение. Това ли е творецът в теб? Най-вече вдъхновение, да. Човек, когато обича работата си, постига резултат, има резултати. Най-вече любов към работата и към това, което прави човек. Какво е посланието ти към нашите зрители? Посланието ми към всички зрители е: следвайте мечтите си. Следвайте мечтите си и никога да не се отказвате. Благодаря ти много.